Какво става, хора? Аз съм Daryl Gaming и днес ще играем на PewDiePie Steward Simulator. Тук виждате как се пише Daryl Gaming. Ако искате ме добавете, който играе. Сега да ви покажа колко съм се развил. Чайте само. Може ли да чуете ли звук от играта, но чай. Тей. Толкова съм се развил. Тей тук. Това съм аз. Толкова съм развит. Той за Хелуин ли е? Ще купя най-скъпото. Добре, няма купя най-скъпото. Ще купя... Ейте. Шест часа. Малко поглед. Не! О, много ми иска. Коте! Ще бъм видео. Мръсна реклама. Но ще спра звук. Сега докато свърши... Уникална тишина. Навън вали. Свърши. Тей. Какво да правя? Publish my room. Готово. Якъв е това? Леле. Тук ако не е читнал нещо. Вярно, че махнаха читовете. Бургер. Мустаци. Воу. Паяк. Че. Гледай сега, скриншота не става. Не бачка. Сега пак зъби. Оправи се. Реали. Много листа, много чудо. Да се връщаме. Колко бързо ми се пълнят виларите. Ще се върнем утре, като е готов ти. Нищото. Тия работи като са готови. Ще се видим утре.
Те хора, върнахме се. И тия работи са готови. Сега на той за Хелоуин ще има голямото вдигане на нива, нали? Да. Яко. Така съм много развит. Сега ще издигна шипмента на 3. Ще купя сега най-скъпото. Не, ей така. Аре. Аха. Не. Тей. Какво ще кажете? Как е стаята? Тей, малко Clash of Clans. Не съм я играл днеска. Да гледам клипа да не стане повече от 15, защото още съм потвърдил с номера. И телефона ми е цепнат, но вие не виждате. Още се е цепи. Браво. Тоест няма много пия. Няма армия. Така 8 съм. Много развит. Вече имам Валкирия и Пека, която е на 2 лева Пеката. Барбаранки на 6. Бом Тауър на 2. Те сега кой да дигам. А за ко? Ага, за то спил ще събирам се. Имам една Валкирия. Колко ти имам? Имам и още няколко профила, тях ще ви покажа по-после. Всъщност след малко ще ви покажа. Само се пусна нещо да ми се апгрейдва. Канон. И Archer Tower. Те ще се върнем, когато съм в другия профил. Те хора, в другия профил съм. В него съм си пуснал арчерите на 2 левел, ама скоро няма станат. Пуснал съм си и тя. Как им беше името Сега тя тук са махнат. Лабрейкърите. Те то с огън. Готов е. Не. Те то също да го дигна. 3 часа сега. Бързо ще станат. Имам и още огради да дигам. Те без да дам панда. Да. Айде. Сега само мортара му да разруши и всичко се свърши. Към мортара. Иди бай тъпаците. Айде
по-бързо, по-бързо. Те свършиха арчерите. Сега само гигантите да разбият канона. Мисля, той като свърши с атака и той ще е заклипа сигурно. Дайте, дайте. И тъй хора, той ще е за този клип. Аз бях Дариел Гейминг. Харесайте, абонирайте се и коментирайте.